Да, това, това са хубавите работи. Както иде, ние сега се шегуваме, но продължава да има невероятен интерес към предсказанията на Нострадамус. Даже един мой приятел, който издава списание, неотдавна постави Нострадамус на корица на списанието и аз му казах: абсурд, ти няма да продадеш списанието, защото ми се струваше, да, че да, все пак човек от 16 век, и се оказа, че това е едно от най-добре продадените му астрологи. И не е само астролог, той е преди всичко аптекар. Той е можел да ти е аптекар. Според мен той е създал тази книга, защото тогава явно професията сценарист, тъй като не е имало кино и телевизия, професията сценарист не е съществувала. А пък, както знаем, киното е най-големият предсказател. До тук, каквото е предсказало киното, се е сбъднало. И да, заради това така си го е написал. Аз се чудя как го е пропуснала, как го е пропуснала инквизицията тогава. Къде е спяла през това време? Той завуалирано ви ще говори. А, бе, завуалирано, завуалирано. Корумпирана някога работа е била. Нещо си. Да. Като си говорим за COVID, мили хора, дето астероид, COVID и така нататък, да, искам само да ви кажа, така аз следвам доста популярни актьори в Инстаграм и попаднах на едно много така впечатляващо изказване, една реч дръпна Хю Джакман на сцената на Winter Garden Theater в, на Бродвей. Става въпрос за следното. В момента текат, вече не текат, но ще ви кажа по-нататък защо на края на този мой анонс. Ще ви кажа защо не текат вече. Предпремиерните спектакли на The Music Man, мюзикълът, който така се очаква отново, той така правят му ремейк, участват Хю Джакман и Сътън Форест. Сега, на четвъртият предпремиерен спектакъл Сътън Форест дава положителна проба за COVID, което е отвратително. И Хю Джакман казва, излиза напред и казва: сега, какво се случва? Това е дубльорката, извинявайте, Кати Войтко. Сега, обяснява как седят там нещата. Дубльорите, те нямат реално репетиции. Те стоят на сцената, докато репетират актьорите, седят зад сцената, водят бележки и когато се наложи да влязат, буквално имат около 5-6 часа да влязат. На обяд Сътън Форест разбира, че е положителна за COVID и се обаждат в 1 часа Кати Войтко да поеме ролята. Тя идва, прави една репетиция, излиза на сцената и ги разбива тотално, което естествено впечатлява цялото това нещо. И голяма чест на Хю Джакман прави това, че той каза: в момента, стремейки се да запазим вратите на театрите ни отворени, тъй като наистина напада COVID-а доста жестоко в, на Бродвей, в Холивуд, но въобще навсякъде, целият Бродвей се крепи на нашите дубльори, изключителна чест, и казва, направи така с ръцете си и каза, вика: истинските герои не носят пелерини, което е изключително вълнуващо. Много харесвам този човек. А той самия знае, че готин, да е положителна проба. Точно това щях да ви кажа, да, че предпремиерните репетиции, това спектакли и премиерите, които са назначени, се отлагат, защото и самия Хю Джакман е с COVID от вчера, не е ми от оня ден, но така качи клипче, че е окей, има само леко драскане в гърлото, хрема, нищо особено. Мисля, че той е вакциниран, така че, така че леко ще, ще го изкара леко. Но между другото, във връзка с това, нали, спектакли, които падат или влизат дубльори, сутринта чух една новина, която силно ме впечатли. И Дарко, да се стегнете и вие, артистичната гилдия. Театрите в Белгия са спечелили дело срещу тяхното министерство, защото там затворили театрите, оставили фитнес, да, и всякакви други ресторанти. Там е грешно тълкование. Там е грешно тълкование на заповедта, която издава правителството в Брюксел, защото те го конкретизират с културни мероприятия, че трябва да се затворят, и оттам идва целият проблем. Не са конкретни. Има нещо, което се разминава. Абе, спечелени са хората, дело. Борят си да... за правата си. Бе, я се знаме, да почвайте дела, бе, Дарика. Да. Какво дремете? И без това много не играете напоследък. Не поне дела водете. Не играеме поради причина, да, че имаме болни колеги. Е, не ето, само, дела, не само актьори. Еми, ми как да осъда COVID-а? 90% вакцинирана Европа и пак затварят театри и разни работи. Това те затварят, защото, извинявайте много, но в момента страшно много се повишава бройката на заразените и във Франция, и в Англия, и в други държави. Но стига с този COVID. Само искам да ви кажа нещо, което и това е важно да ви кажа, защото не е необходимо, в театрите не падат представления само защото е болен актьор.
имаме супер много обслужващ персонал, на който дължиме изключителни благодарности за това, че се осъществяват спектаклите, които също се разболяват и като от 6 осветители ти останат само 2, какво да играеш? Съгласна съм, Дара. Така е, сложно е наистина.